Четене от Светото Евангелие от Марк. В онези дни Исус дойде от Назарет Галилейски, бе кръстен от Йоан в Йордан. И като излизаше от водата, видя небесата отворени и духът като гълъб да слиза върху него. Тогава прозвуча глас от небесата: Ти си моят възлюбен син, о когото е моето благоволение. Това е Слово Господне. Брати и сестри, това кратко Евангелие завършва нашето пътуване през това време на Рождество, на Епифания, както е на гръцки, момента, когато Бог се проявява и показва своята същност, е именно, че Исус Христос е Син Божий в пълнота и Неговата връзка с Бог Отец е именно неразрушима. Така че това е една добра вест за всички нас, които в крайна сметка в този празник не само разбираме кой е Исус Христос, но разбираме кои сме ние. Кой си ти? Какво точно, какво е твоето определение за тебе? Как ти мислиш за себе си? Защото много е важно да разберем, че чрез кръщението ние сме синове на Бога. Ние сме и брати в Исус Христос. Ние сме призовани за вечен живот именно чрез тази връзка, в която чрез Светия Дух ние всички имаме връзка с нашия Бог на небесата. И Той иска да живее именно в нашето сърце и тази връзка непрекъснато да я поддържаме. Във първото четиво, което не го прочетох от Стария Завет, се казва: вашите мисли не са мои мисли. Мислите на Бога не са наши мисли. За да може ние наистина да живеем като синове на Бога, има нужда да не гледаме нещата от нашата гледна точка, да гледаме нещата от гледна точка на Отца, от гледна точка на Неговите мисли. Нашите мисли не са Негови мисли. Дори да ходиме на църква, дори да правиме много добри неща, винаги нашите мисли остават наши мисли. Затова много е важно да не се идентифицираме, да не ги обичаме толкова тези наши мисли, а гледната точка на Бога върху нашия живот, която е малко различна от това, което ние мислиме, разбира се. Неговата идея за щастие, за наше щастие е различно от това, което ние мислиме. Че затова и всички блага, които ние търсиме в този живот, не са благата, които за Него са най-важни и спрямо Неговата воля са важни за нашия живот. Затова е хубаво да оставиме нашите мисли, защото това, което се случва с Исус Христос след този момент, Той влиза в една битка. Битка именно с една сила, която едни мисли, които му казват: ти не си син на Бога. Ако си син, ако Бог беше добър, нямаше да ти се случат и нямаше да в тези изкушения, които ти имаш, да се случат. Не би трябвало да ги има. И именно това е нашето изпитание. Непрекъснато да поддържаме и да се бориме с основната мисъл, че Бог не е добър в живота ти, че Бог не прави нещата по правилния начин. Но може би нашите мисли и нашето поведение не е по правилния начин. Бог иска да не заведе във вечния живот, а това става по един друг път, а не по този, който сме тръгнали. Затова това Евангелие ни дава сила, защото ти, ако имаш връзка с Бога, ако ти имаш връзка с Бог Отец на небесата, ако ти чувстваш Неговото присъствие, може да навлезеш в тази територия, непозната, именно територията на Неговите мисли, а не на твоите. И където
наистина да изпиташ истинския мир в живота, истинското щастие, което не идва от този свят. Не идва от това, че нещата ти върват добре, че всичко е под контрол, че държавата върви както ти искаш, че семейството ти отива както ти искаш, че децата са ти здрави, че всичко е окей. И фактически това са нашите мисли. Но това не е винаги. Не е важно, важно толкова, че нещата върват добре, а важното е ние да правим волята на Бога. И тогава тези небеса, тази диафрагма, която не разделя от Бога, именно е разкъсана от Исус Христос и небесата са отворени. Ти можеш да контактуваш с Бога, с Твой Отец на небесата, да разбереш, че не си сам, не си един самотник, не си един изоставен, не си един деградирал, но Бог е Твой баща. Бог е винаги те търси и винаги присъства в живота ти. Амин.